Ай, много ми се мисли. Красота, Страхотно. И замък. Задната му част. Страхотно. Градините. Това наистина. Мале, трябва да се качим чак горе, за да отидем до зоологическия парк. Императорския зоологически парк. Не снимай. Има над 4000 екземпляра животни в Императорския зоологически парк. Беше ли впечатлен от спалянето на императрица Мария Тереса? Много. Тя ми е любимка. Фаворитка. Ама защо толкова късо легло? Те са били всичките много ниски. Това семейство. Не е късо леглото, широко е. Широко, но късичко. Не е вярно. Тя е била тумбеста. Ритни го това коня. Да, беше го. Си изтървя апарата. Човека, жената би какво прави? Прави пис. Пис, долу, пис. Пис прави. Пис, долу, пис. Това ти е походката в Шомбург. Това е като уния вънка на портата, дето се снима. Кой? Оне кобра. А, да, ти там нали ме снимаме. Па тая, другата па седнала. Тя като и тя е седнала, ама като по-бавно се движат. И виж, като и пуснеш на нея монетка и тя такова. Като му пуснеш, тя почва да се движи. Като му пуснеш на него, той почва да се движи. Трябва да си смажат костюмите, скърцата. Не им скърцат, те са целите в сребърно намазани. Не им скърцат им костюмите. Оле, виж къде трябва да се качиме горе. В лабиринта няма влизаме, защото не може да излеземе до утре в сутринта. Ние по-хубаво да спим тук на някоя пейка и утре. Гледай, гледай. Ей там, в тази част, като се качиме нагоре и трябва да тръгнем надясно. Там на фонтанът. На кой? Там. Това Мария Тереза била голяма развратна. Това е Глорие горе, се казва. Какво аз ти говоря за тая Мария Тереза, каква развратна. Не е била развратница, просто който абсолютно. Който е добарал, той е такова. 16 деца има, какво не е. Руският цар и Наполеон, всичките са се разписали. Съгласна съм. Всеки, кой минава от тук, обаче това е политика, ама това е политика. Тя да си запази кралството. Да си запази кралството, да станала курвата на Европа. Да си запази кралството и виж, трябвало е да бъде, тя трябвало да управлява, нямало е друг начин. Това е всичко е политика, бе, човек. Управлява. Това е политика. Без значение в средствата. Тия тръбни улици нагоре ли трябва да качваме? Да, знаеш какво? Трябва да качим. Ела първо там. Фонтана е по-красив, нали? Чакай, че съм много близко, маля ми ръката. Смени ма. Смени хек. Да. Не, сега не. Дайде. Дай сега, после пък ти пак не. Ма не сега газира на вода. Хайде сега. Много яко. Давай. Много яко ме прекарат газираната вода. Ето, тук започва лабиринта. И аз снимай да видиш. Ето. Мастер лабиринт. Мейс. Ето, хода на лабиринт. Ние отиваме на фонтана. Тук утре имаме билет за 1 година. Можем пак да дойдем. Ето ти. Welcome to the Imperial Zoo. Ето, виж ли къде е това? Хода. Так, трябва да се качиме нагоре. Виж, трябва да видим назад. Има там. Замък. Отиваме там и след това зоологическия парк. Отиваме на фонтана и след това зоологическия парк. Чакай, аз като да кажа. Чакай, че много отблизко. Какво правиш сега? Спри видеото. Няма. Не може двете рамъци в едно. Може, аз съм космополитен тип. Аз мога да правя много работи в едно. Не може. А сега ако ми пържиш да шуркаш. Сега мога с другата ръка и да шуркам даже. Какво си мислиш ти? Коя друга?
Мен не ми трябва ръка за шуркането. Какво мислиш? Сега варя свирката, почвам да свира и ще излиза, почва да шурка. Да. Виж, има панди. Трябва да ги видим. И знаеш ли какво има там? Също четох информация. Какво? Като влезеш, има една стая, в която изгоре всичко е прилипо. Кажеш ли? И всички прилипи почват да... Не, ти няма прилипа. Его моят човек. Ето го, вижте го, моят човек. Ето го моят. А там какво има наляво? Тоя пич по цял ден си се разкарва с това мотокарче. И взима много пари. Дай ми фотоапарата да ти снимам. Чакай де! Дай. Чакай, снимам. Ти снимам. Застани. Де го снима това понес, бе? Ами застани, че хванахме. Кой го снимаш него? Мене снимай. Хайде. Много задържа така на моменти, така на моменти, така. Защото слънце. Слънце трябва. Светлина. Внимавай да не паднеш. Седни тук, обаче внимавай да не паднеш. Самичък където ще ходиш. Където няма да има... Там до ония цветния, до ония тъмно-зеления. Той ще си тръгва човека сега. Ето го фотоапарата. Коя е моята? Така. Ай! Ела по-насам де! Клекни! Така, виж колегата какво прави! Чакай! Стой! Стой малко! Даде на тъмно-зеления, да не снимаш. Да, на човека така. Его моят човек. Пистер. Той снима като японеца на птица. Да снима апарата, защото ще дръпне са. Perfect, thank you. Обаче нашия апарат годия, вие нищо не струва. Искаш да се качиш там отгоре, но да се нормално. Ето само чака някой да го ритне отгоре. И го ритни за газа. Оле, как не го? Сега, чакай да я видя нашия човек, ето го. Тя ще прави фото. Сега тя ще прави. Ама виж, има монетки хвърлени тук. Хайде пуснем и ние 5 стотинки. Ще пуснеш 20 стотинки. Ти вместо да пускаш, вземи скочи, нави карачолите, скочи да събереш малко. Майко, мила, че и как пусне. Ох! Мацко беше ти излезнал на средата на челото. Има ли риби тук? Няма. Мацко! Не. Какво те е страх? Ето. Кой даде? Ето. Мацко. Ева. Не, държа. Няма, ще паднеш. Като паднеш, голяма работа. Сами с фотоапарата. Виж водното конче. Снимай го, виж го къде се излиза снимай от го водата. апарата, аз тебе снимай го. Виж, влиза и излиза от водата. Хайде. Глед. Хайде, Мацко. Ама дай ти качиме там. Дай да те снимам и аз с това. Дръж сега ти прави малко видео, не дя го гаси. Ама водното конче ми е много интересно. Сега той прави така. Мини насам, мини натам, мини нагоре, мини надолу. Ето, що тъмно-зеления почва да се... Почва около нас да увика. Нещо да Заради тебе, не заради мене. В фотоапарата почва да се заглежда. Заради теб. Може да иска да направя още една снимка. Ще трябва да се гони. Та ще научи японски. Седва тук в тази група.
Видяля на тая гаща ти се вижда. Кажи здрасти. Видяля. Еми ти там, що гледаш там? Що гледаш там? Ти с нощи във фитнеса ще видиш гола баба и гол дядо. Сега ще видиш... бабата минава пред мен и прави така. С кое с кавлията? Много направя така, полата, всичко къде. Аз като и в лицето и у нас работа са и на 2 пени разстояние. Къде да гледам? Миро гледаме е голям. А ти гледаш в това. Айде. Ей, виж, там има кафе. Горе ще качиме на излизане, така ли? Отиваме на къде? Нали влизаме вътре? Ама ако излеземе през друг такова... Къде? Няма Willkommen im Tiergarten. Дай да те снимам. Willkommen im Tiergarten. Има и жирафи. Спирам! Не, иди спираш, спираме. После като влезнеме вътре,